Сет и начало! Да се поборим. Ще помагам на тия топки, бе. О, Пьотър Гърбор. Приличате си. Къде е референцията за образа? Ма дай ти покажа как, сега следвай моите стъпки. Мисля, мислиш, ще бъде по-силна, ако няма някого им направил край. О, силна, пада трепи. Това е тата. Това е тата. Айде, айде да те видим, Алекс, че искам да снимам. Ама, о, моля ти се. Той е леко пиян. Не, не искам да те видя клетна, искам да те видя облечен. Ще ги преснявам всичките дни с тебе, ще взема някой друг. Да. След ни снимаш един, такова ниво взимахме на станциите. Няма, взехме на буса. Ще сляда една топка. Смажа. Може да върнеш? Алек, ти какво просто искаш да има във всички финали на Тусиначи, в каста, в продуцента, в операторското къде? Какво се сетиш?